Здравейте, господине. С каква мисъл се събудихте тази сутрин? Абе, събудих се хубаво, но много студено беше. Студено. И друго, какво кажем? Еми, то времето е студено. То е времето хубаво, но обаче друго нещо да го кажем, което искам да го изкажем като от Турция, като Белград, Съюзо. А нашите не са добри. Защо? Нашите добри Георгио, това Димитро, нашето Байганьо, отепал у Бургас, у море, на море, отишел на Турция, на Америка, на това те не мога отгоре, и на место не му дал пари, той го убил. Абе, това може ли така, да се, това ме мисълта, дали един шамар у Америка, 100 години, 100 години. Трябва да мислите положително, за хубави неща и да не се ядосват. Да се оправим, но обаче да дадат хубави пари, това е на мен нека. А така, той е, вика, той ще даде, он е, вика, той е, не откъде, я не съм миньор. А така, всичко хубаво, живи и здрави да сме. Мерси, дай го, живи да се здрави.